Здравейте, аз съм The Pro Killer School. Тук с мене са Юлиан Снимач, който е на неговия канал. Моя канал е The Pro Killer School, мога да го проверите. Ето го и другия. Боби. Да. И нека започваме. Сега здравейте, казвам се Юлиан, град Търговец, сега ще има една театъра, тук на една поляна. Сега ще представяме номера по футбол. Ей, кръче. Ще правим първо, ще правим кръчета. Справя, още и Окей! аз и Боби се лъжим яйцата. Тоест сега ще дойде да вземем топката, стоим тичи и там. Боби, мани, не можа да ме вземе. Така. Сега ще правим едно... Сега ще правим по въздух, ще правим едни номера. После той ще ми прави клипа, да знаете. Ние ще го качи в моя канал. Да бе, после той ще ми го прати и ще го качи в моя канал. Снимам бе, кой искаш. Може да проверите тук колко е красиво и колко гадно в същото време. Дървета, мървета. Сега стритаме на високо. Моя ред е. Да, ще държа. Сега аз ще снимам. Сега той ще снима. Сега е ред на Марти. Сега гледай, Коста. И малко дървитата, ама пак си високо. Сега дойде ред на Боби. Хайде, Марти. Ред на Боби. Що? Добре, окей. Поне Боби ще снима как се лъжим с Юлиан. Не искаш да се лъжим ли? Ама добре, съгласен съм да са тук. Сега аз Марти трябва да взема топта. И зепоя. Както виждате, уважаеми зрители, много е напечено тук. Юлиан опитва да вземе топката на Марти и успява. Марти опитва да си върне топката и Юлиан спечели. Аз уморих, ама... Марти малко пиян за написа листа по Марти опитва да си върне топката. Юлиан ни му я дава. Юлиан продължава да ни дава топката на Марти. Марти си върна топката. Юлиан опитва да вземе топката. Марти се съсредоточава. Юлиан взе топката на Марти. На пауза спрях. Сега Боби играй.
И Боби продължава. Марти иска да си възвърне шанса да победи. Но пада! И след това и Бобо се спъва в него. Гледайте сега, бутане, направо се едно играят ръгби. Сега Марти. Лъжи се, падна лучанчичката. О, Марти се спъва. Марти се извори, Бобо играе. И сега спираме с тези уроци, тези номера. До след малко ще правим други номера. Хора, бати слабия. Хора, това е най-слабият човек на света. Чай, сега ще му я подам. Той ще си ма. Чакайте!